Здравейте, хора! Днес ще правим оризови нудели с пиле и с продукти. Необходимите продукти за оризовите пилешки нудели ще ни трябва сос, зеленчуци, пиле и нудли. Пилето хубаво, за да може да го сложим, да го вкусим, нудлите да го вкусим. Сега нарязаното пиле го запърваме с зеленчуците. И ще изчакаме да стане. Докато бъркаме, ще сложим нуделите да се сварят. Сега, докато бъркаме, ще сложим сос и ще бъркаме още 2 минути. Сега в изпеченото пиле ще добавим сварените нудли. Сега вече ястието ми е готово. Сега ще опитаме нудлите, които направих.